Ние се противопоставяме на империстическата война във всичките й форми и с безпокойство наблюдаваме военните действия между двата славянски народа с общо минало, култура и традиции. Настоящия конфликт е поредния от серия хуманитарни катастрофи, пряко проистичащи от реставрацията на капитализма и разпадането на Съветския съюз. През март 1991 година мнозинството от съветските граждани Гласуваха на референдум за съхраняване на СССР СЪ, като федерация на равноправни и суверенни държави. Вместо тази народна воля да бъде отчетена, но заращат се буржуазия на отделните републики, подкрепена от западноокеанските врагове на социализма, премина към демонтаж на Братския съюз между народите и пое курс към обсебване, консолидация и преразпределение на обществената собственост. Днес ясно трябва да заявим. Настоящата война между братски народи щеше да е невъзможна, ако социалистическия строй и Съветски съюз бяха съхранени. Заявяваме, че настоящия военен конфликт е нова фаза от една война, която започна през април 2014 година с откритите бойни действия на Украина спрямо Донбас. Откритото нежелание на украинските правителства да разрешат спора по мирен път се доказа, с не спазването на минските споразумения, последвано от ежедневни военни обстрели над Донбас. Властта в Украина за 8 години открито пое по пътя на войната, като заплаши с пълно ликвидиране областта и нейното близо 4 милиона население. Този безумен, открит курс към война се изразява и във военни провокации и заплахи към територията на Руската федерация. Макар на настоящия конфликт да започнат с активни военни действия на руската страна, ограничаването с абстрактни пацифистски фрази и неглижирането на неговото преходно развитие е в угода на същите тези империстически сили, които сега с задоволство наблюдават братоубийствената война. Не трябва да забравяме, че западните империстически държави, обединени в ръководение от САЩ, агресивен военен блок на НАТО, направиха всичко възможно да се стигне от тук. През 2014 година те спонсорирах в Украина противоконституционна смяна на властта, цинично заигравяки се стремежите на украинския народ за по-добро бъдеще за своята страна. Десетилетията на реставрация на капитализма бяха обрекли Украина на крайна бедност, шираща се корупция и крах на моралните устои тази токсична обстановка в украинското общество изключително мащабно се развихриха крайно националистическите, неонацистските и фашистски тенденции. Спонсорираната от САЩ смяна на властта през 2014 година доведе до внедряването на неонацистски елементи във всички ешелони на властта. Вооръжените нацистски групи получиха официална санкция за дейността си и бяха направени част от украинските силови структури, и редовна армия. Батальоните Азов, Айдар, Десен сектор и други. Възвеличаването на антисемитски и колаборационистски исторически фигури, като Степан Бандера, бе издигнато до ранг на държавна политика. Съзнателно се пое към учернина и демонтаж на съветското наследство. Борбата на украинския народ срещу фашизма през Втората световна война в рамките на СССР. Полуфашистския характер на киевската вас се появи в престъпната 8 годишна война срещу нежелаящите да участват в прозападната и националистическата истерия източни райони на Украина. Жителите на Луганската и Донецката народни републики бяха подложени на обстрели, саботажи и психически терор. Стотици деца станаха жертва на братоубийствените действия на Киев, цинично назовани като антитерористическа операция. Така наречените проевропейски украински власти не направиха нищо, за да превратят изгарянето на живи хора в дома на профсъюзите в Одеса на 2 май 2014 година. Не бяха положени и никакви усилия за залаяне на виновниците и подвеждането им под отговорност. Символично е, че в същия ден, вследствие на вилнението на нацистските тълпи, коктейл Молотов Полита към Българския културен център в Одеса и изгаря част от неговите помещения. Националистическата истерия в Украина засегна и нашите сънародници там. От жертвите в дома на профсъюзите, през поругаването на български паметници, до опити за изкореняване на български язик и налагане на украинския за сметка на различните етнически общности на територията на Украина. В същото време, дошлото на влас след 2014 година украинско ръководство направи всичко възможно да провокира Руската федерация поемайки курс към асоцииране с империалистическия съюз НАТО. Западните империалисти от своя страна пренебрегнаха виждането на Москва за структурата на европейската сигурност. Те цинично цитираха правото на всяка страна да избира своята съдба, очевидно забравяйки, че сигурността на всяка страна е взаимосвързана с сигурността както в прилежащите страни, така и в рамките на по-широки региони. Поради всичко изброено, украинското правителство и западните империсти носят главната отговорност за разпалване на настоящия конфликт. Украинските неонацистски подпалвачи, които в продължение на 8 години извършваха тежки престъпления, следва да бъдат подведени под отговорност. Заставаме зад правото на самоуправление на всички народи, в това число и на рускоговорящо население в Донбас. Само народът може и трябва да реши какъв път на развитие да избере, като самостоятелни държави Донецка Народна република и Луганска Народна република или като част от друга държава. Не трябва да забравяме, че Русия е капиталистическа страна и нейният елит си поставя капиталистически цели. Руската буржуазия оправдава действият си с мними исторически аргументи и разчита на не по-малко опасни националистически тенденции. Няма съмнение, че тя цели промяна на геополитическото статук в своя полза, както и запазване на резултатите от трите десетилетия на преразпределение на собствеността в собствената си страна. Сложните текущи събития по целия свят хвърлят сянка и върху нашата страна. Десетилетия на реставрацията на капитализма доведоха и нашата родина до економическа разруха, демографска катастрофа и крах на моралните устои. Дело на всеки колонист е да участва дейно в обществените процеси в нашата страна с цел преобръщането на тези Пагубни тенденции. Трябва да осъзнаем, че нашето бъдеще е в нашите ръце и че не трябва да разчитаме на благоразположена външна сила или чуж силен лидер, който да подобри състоянието на народа ни вместо нас. Ние считаме, че въпреки настоящия воен конфликт в Украина, Съединените американски щати остават най-мощната и влиятелна империстическа сила в света. Също така, текущите събития по никакъв начин не отменят съучастието на страната ни в агресивния военен блок на НАТО, борбата срещу който трябва да продължи, ако действително желаем мир и просперитет на всички народи по земното кълбо.